Дори и аз имам, да. Въобще не го очаквах! Имаш 10 секунди. Или при мен. И при мен. Честито на Иван Летов. Аз повече черни певици няма да искам. Завъртя ми главата се с стола. Много си як. Човече, искам те. Гласът на България. Неделя от 20 часа по BTV.